Енрико шампион. И коста, гайс. Fuck you. И какво да снимаме? Снимаме, кюче. Добре, хора, да разправях. Ще кажем Гошето как ще се завърна в неговия канал, как решихме да снимаме заедно. Абонирайте се за този Питбул, не Геймър 800. Айде бега тук. Първо искам да се абонирате за канала ми. Да. 10? Да. Аз ако бях на 2 думи, аз чакам просто. Ако почнах да моля. Брат, Чакай малко. молите хората да ви се абонират. Не, чакайте малко. Миналия път на предишния канал почнах да моля и имах около 1000 абоната. Не. Моля. 935 беше. 935 абоната. И вижте, хора. Ако направим до края на юни, Ти отивай малко натам. И хора, какво ще да ви кажа? Ще дойде аз да се... и хора... Начо! Не Геймър 800, чакай малко. Когато молях, нали? Хора, моля ви се, абонирайте се за канала ми. Да снимаме. Може да снимаме поредици на Roblox. Да, ако искате. Може да играем Rivals 837. Стила Брейнрод, може да играем... Стила Локи Блок има една. Да, ще играя. Аз съм много добър. Да, казваше сами от Стила Брейнрод. от сами. Да, чихлахо. И ме подгони. Той е на Мак. Да. На нега има 800 ли това? Да, на Димитър. Гоше! Хора, моля ви се, абонирайте ни се! Брат, моля ви се, абонирайте се, лайкнете това видео. Пишете коментари, споделите това видео. И вижте, Гоше, айде да обещаем, виж, да обещаем едно нещо на хората. Виж, да обещаем едно нещо на хората. Ела. Ако направиш 50 абоната, Ще давам. Не. Виж, ако събера 50 абоната, ще давам на това Брейнроти. да, ще даваме Dragon Cannelloni, Cerberus, може да ви купим това От John Стратега, ако Pork, искате, може да ви вземем Strawberry Elephant, John да, Gold, на Вонстер може, където за рогата, където 9,7 милиарда ли беше как. И Гоше, обещаваме едно на хората и виж, спазваме го. 50 абоната, Георги, 240 абоната, не, giveaway, фен среща и пускаме се на стрим. Да, пускаме на стрим. Аз ще играя в компютъра ми, този телефон, ще му дам моя телефон да снимаме, едновременно от неговия телефон ще снимаме. Стила Брейнрод, Rivals, всичко. Значи, долу в коментарите, когато сме на това, вие ще пишете. Това е на Георги сестрата. Кажи да се абонира. Абонирайте се. Абонирайте се. Абонирайте се, дадете лайк. Браво. Моля ви, хора. Поне нека... Или бате. Хора, ако не се абонирате, почвам да се нервирам. Хора, искаме така да давате лайка. Ляв десен и вече се поднесен. Обърни камерата до теб. Ето и сте. What the hey! Oh my god. Хора, Моля ви, ще правим giveaway и трейд в стила Брейнроти. значи пускаме И се на стрим. ще даваме ключове. Не, скин кейсове, тъп Да. и ключове, да. Може да ви Си купим. тъпа, Маро. Да. Моля ви, не знам дали да ви може да... Да, хора, вижте. Тук сега горе ще ми излиза дали сте абонирани. Хора, какво ще ви стане лошо, ако натиснете просто червения? Да. Червен. И хайпнете това видео. Да. Долу в Пишете секцията долу в за хайп. Пишете долу в коментарите хаштаг какъв брейнрот искате. Да, примерно сега хаштаг Strawberry, хаштаг Гарама. Какъвто брейнрот искате, ние ще ви го купим и пишете си ника долу в коментарите и ние ще ви го пратим. Просто Да, хора. И още сме сега малко абонати, не прекаляваме вече. Хора, хайпнете на Георги видеото и моето го вижте, карам на брат ми колело. ще си направя втори канал, където ще правим паране. Да, хора, има една къща. Фитнес. Аз вкъщи имам тези, си купих. Да, ще тренираме.
Само искаме да се абонирате, да лайкнете и да хайпнете видео. Нека да стигнем 500 лайка, хора. 500 лайка. Кажи нещо. Невъзможно хем да се абонираш и хем да лайкнеш видеото. Да го видя от един ютубър. Не. И аз го виждам всеки брат. Невъзможно е да се абонирате и да лайкнете едновременно 3, 2, 1 и го правят. Нали виждам и аз този ютубър. От пазарчето е. Тък му на време, бате. Тък му прибираха една 24-ка, като моето колело, биокса. 100 евро. Моето е 26. Как дойде? 100 евро. Виждаме това, бате. 100 евро. Да. Казвам, дай да го купим. Да, брат, забравя стойката ми къде. Е тук да си го слагам. И е така и да карам. Хора, тук има нещо. Пилешки езици. Качат на такова. На батут. Трамплин. Хора, официално станах вратар. Пилешки език. И това се казва цигански език. Как цигански език? Аз защо не го разбирам нещо? Знаеш ли някакви думи? Да, какво знам. Хора. What What is that, bro? Умрела пчела. Умрела пчеля. Това е коремчето ви. Бре. Айде, умирай, ма. Убихме я. Много добра предница направила. Няга, бе. Хора, гледайте как ми направи. Да. Хора, да ви кажа, че не е лесно да си... Хора, не е лесно да си ютубър, защото трябва на първо Да, снимане. видеята. Второ на второ, трябва да оправиш видеята, трето на трето. Как се казваше? Хора, Бе? искам да... Трябва да обработваш видеята. Как съм бил по-добре, пишете в коментарите. С кадрици или с пракуса? Аз мисля, че с кадрици. Да. Хора, аз как бях по-добре? Сега или е така? Смазана коса. Хора, той ще си прави... Аз ще си правя кадрици, само си остана малко коса, че е малко като хлю. Така дойде. И по още 1-2 седмици и ще ме видите вече официално с кадри. Не, трябва да още месец. Да, имах преди месец или два. Един месец или 2 месеца. Хора, пишете в коментарите кога искате да направим Фен среща. гиловей и фитнес. Хора, фен да. срещата може да се обяви на 1 юни. Денят на детето в село Дорково на център. Да, хора, елате да гледате Само да не се спортния падне в това сряда или петък, ще да сме на матури. Хора, също сме и на матури. Другата седмица не знам какво ще правим. 1 юни. Ние почиваме тогава. Да, аз говоря за 3 и 4. 2 и 3 имаме турнир. Хора, абонирайте се, ако искате турнир по футбол, да видите как играя официално. 2 и 3 ли беше? Ще играме турнир Срещу Костандово, хора. срещу Костандов и Драгинов. Според мен, брат. Драгинов с хора трепене. Хора, степнява да се трепен, защото ти ще ме пребиеш. Хора, тук ако ми е червено, да знаете, че... Рико, що ти стана бело, бе? Къде? Тук. Хора, тук. Хора, просто тук ми остана един белек. Тук се заяждахме, защото каза, че когато играхме за ковчетката, ми каза, че сме гаджета, ама това не. Как дойде и почнахме тук да се трепем. Кой... Аре на вас, че сега ще пишете в коментарите кой победи, никой. Той ми дава един тукат в корема, аз на него после тука и никой не победи. Бяхме наравно, как се казва. Чай сега да се опитам да направя един трик. Ще падна. Да ви кажа, че на 1 юни има спортен празник. Елате, хем да си гледате. И хем на фен срещата ще даваме може да ви качаме в YouTube подписи, автографии, снимки, каквото искате, хора. Значи какво с ютубъри няма. 6 юни. Очаквайте. Отивам на Любо Ташев чешмата. Очаквайте. Видео ще правим, как се казва, поход. Туризъм. Да, туризъм. На Любо чешмата, не знам ако я знаете, село Дорково, където сме. Село Дорково. Бау! Това село Много хубаво. Много хубаво село, Ако хора. сте ходили Цепина, там е
красота. Деле, имам една идея. Не спирай видеото. Не спираме. Когато ми купат АТВ-то, когато ми купат АТВ-то, ти взимаш на Чичо ти АТВ-то, бъгито, и аре да отидем горе в Цепино. Добре. Ама ако ти дават. И на теб се ти дава. На мен ми дават където искам, бе. Хора, гледай се. Аз съм се връща. Хора, вижте на Георги тениската. А моята е най-хубава. Имам дори хора бутонки на Мбапе. Да, аз имам на Меси. Конда ме обеси. Рико, ти имаш демка на тук. Как да иде се? Той аз имам демка на ръката, но както и да е. И в лицето имаш. И ти имаш в носа. Тук. Носа. В носа кафя. Хора са за малко се изправи. Хора, тук е Ивана, Петя. Ето. Тук я знаете, тази на Гошата сестрата. Тази не знам да я знаете. Ти имаш ли канал вече? Тя имаше канал. Имаше. Да. Хора, Да, се казваше. не ме питат. Тя че щях да седна в промил. Иван. Хора, кога искате да разкарваме кучета? Сега снимате. Как? Не знам. Какво ще правим? Се казва. Моя се казва... И долу чета 567. А моето е Енрико Шампион. Не, ме снимай. Ще го правя от капката. Аз ще го правя...